Айде, никой не ми трябва. И само аз се забавлявам. Кой звъни по това време? Който с деца сетил за мене, бе. Аз ще ти помня. Сега. Майката. Здравейте, господин. Аз предложи на вас нови интернет домашни условия. Не съм набожен, не вярвам. Кое? Я чакай, бе. Аз предложи на вас нови интернет домашни условия. Интернет. Ела, че ми трябваш. Туда? Okay. I have this here. Добре. Ама, виж, там много внимава е. Чисто много е. So, I see the problem. The problem is here. Да, бе, знам, роутера е проблема, аз затова нямам интернет. This is very, very old. No? Пащезо. Ама виж сега, точно там къде бъдкаш, много добре внимавай, защото с баща ми много трудно го монтира. Do you have this? Do you know this? Туф. Не те разбираме, кой туф ми говориш? I have here, no problem. Okay. Сега, внимавай, само да не го чупиш това, защото струва около 600 кинта. No problem, I'm професионал. Kein problem. Добре, аз само ти го казвам. Ти си знаеш. Okay. Добре. So, I take this home, it's no problem. I take this home, and I coming after in 2 weeks. Човек, господин, ти разбирам какво ми говориш. In 2 weeks I coming to you. Goodbye. Какво става, бе? Къде отиде, бе? Аз си къде? То ми взима роутера. Отвори се сам! Окей. Сега пак ще ти идвам. Какво направи? Къде си? От 2 седмици се опитвам да се свържа с тебе. Телефона справя ти, кой ти? Да! Те ли се каза се? Поканява телефона. Заповядай! От една седмица се опитвам, тук интернет ли нямаш? Какво ме вземе? Включай този телевизор. На погребение не сме, ко? Нали ти обясних, че нямам интернет? Няма да тръгне. Как няма да тръгне? Ние ти съм чъмто. Го това до мене. Това не е.
Какво ще правим сега? Не ти обясни, бе. 2 седмици нямам абсолютно никакъв интернет. Звъни на те там за интернета, Хубаво е. Сега пак ще извънна. Вчера знаеш кой дойде? Кой? Дойде тук някакъв украинец и ми откара навътре. Само той ли те взима? Не знам, явно да. И радвай се това. Едната почерпа една сладка. Нима какво да седя. Сега ще им звънна пред тебе да видиш какво става. Аз им звъня цяла седмица. Виж сега какво ми отговарят. Пред теб ще дам да се отговоря. Чуй се. Здравейте, как дела? Я подарил на вас новия интернет. Сега. Не, той дори не може да говори. Ана като си говори. Той аз не му разбера. То смисъл Точно той ми открана интернета преди 2 дни. Точно така. Абонирайте, лайк и сабскрайб. Виж, Я пожелал на вас. Дай ми затвори. Виж, даже ми затвори. Дай пълнеш да един, после ще обясняваме. Кой сте, бе? Вижте си ги крил, бе. Знаеш какво да криеш, Още дома ти искаш ли? Имаш? Давай. Дайте ми да пустим моя интернет, да гледаме Иван Звездев. Какво глътки днес? Нали ти обясних, че нямам интернет, бе? Пускай му това, бе. Телефона, дай се свържи. Той възможно ли е, бе? За Иван Звездев всичко е възможно. Да. Как? Смирак. Ги режа на квадратчета. Квадратчета, не на клетчета. Можеш да импровизираш и да направиш красиви и оформени зеленчуци с форма на цвят. Нещо друго. Аз обаче съм съвет. Костилка. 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 Идваш ли, бе? Идвам, бе. Чакай, костилка е. След 3, 2, 1. Добре, не си захапвайте. Не мога, чакай. Пак прави. Чакай, ще дам тези да ядеш. Не бе, остави го там, ти ще се отидеш до там и ще ги вземеш. Да. Чакай, дай пак да направим сукареница. Кажи, ай звъни им пак. Ето и нали го казах, със стои, ти вече звъниш. Добре. Брат ми! Коста! Чакай сега, давам ти малко по-нагоре. Така. Брат ми! Ко става с тебе? Брат ми! Трябва да почнеш да говориш от него. Ко става с тебе? Пак ли? Айде. Част пета. Аз те търся на тебе, като ти е плака за това. Кой си ти, бе? Кой искаш? Какво искаме, бе? Една седмица те търся тук е точно. Чакай, извиня. Пак. Колко се потуи. Абе, къде си, бе? От една седмица те търся тук този телефон, газът си ви наврам. Пак ли ти ми си платил сметката? Те ли да се посрещат, човек? Ела пак от начало. Извиняй. Дай още един път. Сега трябва пак да върна. Не, трябва да заканим сме пак, бе. Аде, какво направи, бе? 2 седмици се опитвам да се свържа с тебе. Какво направи? Пак нямаш интернет.
Де го набра този телефон? Нямам, спряха ми интернета. Какво е? Ама са тая. Две седмици стана тук. Какво да направя? Нямам интернет, това е. Те. Май стана. Включай този телевизор. Нали ти обясних, че нямам интернет, бе? Как нямаш интернет, е? Нормално. Всичко ти е слабо на тебе. Влади, пускай телевизора, той е на тока, не е на интернет. Не трябва да кажеш. Как да е... Не, аз ще кажа, чакай. Ама тия изяди, чакай още една. Да, на масата има друга. Да. И аз ще кажа, не работи.